имаме становище. Господин Симеонов, един политик трябва и да чете, не само да говори глупости. Председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова коментира, че отлагането на дебата е за да може политическите сили да се запознаят по-добре с условията. Имаме предвидени май месец и до тогава нещата трябва да се случили. За тях също се изисква технологично време, след като Народното събрание ратифицира договорите за дилърство с четирите банки, да трябва да започнат организацията на така нареченото ролшоу, където министър на финансите да представи България, да представи това, което иска като дълг от международните пазари и да убеди инвеститорите да го купят на ниска лихва. Предложението за отпадане на дебата бе подкрепено от парламентарните групи на ГЕРБ, Реформаторите, Патриотичния фронт, БДЦ и АБВ. Партия „Атака“ не взе участие в гласуването, а преди началото на заседанието призова с лозунги депутатите да не влязат в зала и да не се поддават на купуване на депутати и вземане на нови заглобващи заеми.